И здрав, приятели, аз Любомир Велев и днес, както бях обещал в последния ми клип, ще направя ревю на небесната акула. И да започваме. Ето я. И самата небесна акула. Тук оръжието на Лойд. Меча на душите. И тази броня ето тук. На Флинтлок. Ето тя тук се бое. Ето да видите, ще фокусира. Но аз се слагам. Сега ще покажа Лойд с джетпака му. Ето. Ето го. Джетпака му е много як тук. Като го кажа, лицето е неговия елемент. И ето тук. Опа, един пищав падна. Небесната акула. Сега ще го спра на пауза, за да сложа пистола. И ето ме отново. Тук харпуна му сложих мечта. Тези съндъци тук няма да ги отварям, защото ще изпадат TNT-та. И тук, ето го Флинтлок вътре. Тук описанието. Виждате ли колко малко изглежда? Виждате ли действително колко е голямо? Сега ще покажа на последните страници якото на тези описания. Ето тук, когато е готово. Тук е тази снимка. Тук различните комплекти и ето това също много яко. Но най-вече комплектите, тук къде ги е показал. Най-яко е това. И това ще бъде от ревюто на небесната акула. И до скоро, приятели!